Морската ни столица Варна бе домакин на държавното първенство за купите на България. Участие в надпреварата взеха и състезателките на Хасковския клуб Юнак. Хасковли имаха отбори пред децата до 7 години, момичетата младша и старша възраст и девойките младша възраст. Именно девойките записаха най-предно класиране. Те завършиха на четвърто място. Имат реалните шансове за още по-добро класиране. Просто фактора домакинство надделя, за да е класирането на четвърто място. Смятам, че на републиканско ще могат реално се класират втори. С основна заслуга за четвъртото място на девойките младша възраст бе Кристин Кръстева, която в многобоя се класира трета. Шампионата на уредите е първо място на прескок, първо място на успоредка, второ на града и на земя е четвърта, като нещата със съдийския фактор си казаха решаваща дума. Децата до 7 години завършиха на девето място. Девети в отборното класиране бяха и момичетата старша възраст. Хасковския клуб има и седмо място при момичетата младша възраст.